И така, здравейте хора, съм Дайра и в момента сме в Wartic HCF, т.е. Wartic Network, извините. И това ще е информация за SLTW и за LTW. Демек, края на мапа и началото на мапа. Значи, на четвърти, т.е. четвъртък, т.е. днеска, ще има LTW на Map 2 End of the World. Какво представлява това нещо? Значи капаш е 30 минути, това е последния код в сървъра. Капаш е 30 минути. Капаш е тук на спауна. И... това мисля, че няма да е това капа. Чакай, сега ще намеря капа и ще го покажа. Или то май още не е построен. Капа ще е на спауна. Ще е 30 минути. На всеки 15 минути, на всеки половин час ще се смалява до 5 минути. С 5 минути, докато не стигне 15 минути. След това мисля, след това ще има FFA, докато се капне LTW-то, нали, капа. Ще има след това FFA. FFA е Free for All, ще въпортнем на една арена, както в Map 1. Ще въпортнем на една арена и последния, нали, печели. Хората, които са оцеляли след капването, ще бъдат портнати, нали, на този FFA. И последният оцелял печели Diamond Rank и ще може да даде по един Gold Rank на двама негови приятеля. Така че влизайте сега, клипа ще качен, не знам кога. Обаче влизайте и почвате да се строите базите за LTW. Така също са махати клеймовете. Нали, всички факшени се дизбанват, стават всички рейдабъл и трябва да спазите базата, някой да не ви ограби. Мега фъна е, просто влезте и сега си направете още от сега базите. И Start of the World ще е утре, петък. Мисля, че от 7 часа. Да, от 7 часа. IP-то ще е в описанието, даже в момента ще ви излезе на екрана. Влизайте да оцелявате. Това е първия бързо HCF сервер. Ще има много нови неща, нови крейтове. Всичко ще е перфектно. Естествено ще има някой друг бъг, обаче няма как без бъгове. Надяваме се и ви от тази страна да ни помогнете да, когато намерите някой бъг, да дойдете в TeamSpeak или да пишете в скайпа на онерите да го оправим този бъг, защото просто така ще помогнете на нас. И... да, значи разбрахте ма, днеска четвъртък е LTW, утре петък е SLTW, старт на мап 3, надяваме се да е наистина добър мап, така ако другите не са разбрали, аз и Корскрю и някои други ютубъри ще оцеляваме на мап 3, ще има летсплейове и ще е мега интересното. И... аре! Чао, чао!